Уважаеми дами и господа, интригата с службите, интригата с МВР, интригата с 112, интригата с хората, с гражданите, интригата дали има такава интрига или не. От 8 шилометрната вълна под 1 децибел ме е херци, частна техника, нормална работа от IT сектора, не от IT сектора, в производство, не в производство, в компания, не в компания, нещо нормално на трудов договор, допълнителни доходи, законодателно, правилно, от юридически финансови приходи, нещо нормално. По изкуствен начин да ви се плаща, че вашите медии или бъдещи медии са разрушени, или просто човек от село иска да се направи медия с финансови средства, не с финансови средства, роден такъв, родени такива, дали е нормално, дали не е нормално, дали челите приятели, приятелки, нещо ново, дали си пич точен, но не си алчен, дали на един човешки живот, на човек, жена, мъж, сега си бъдете мечтите, то зависи в каква класа сте, дали сте малка, средна, голяма класа. Продукцията, това, което се произвежда в цял свят, е достатъчно за храна мирогледа на човека, но същевременно дуплексите и от 2004 година до 2009 година това, което е направено относно качеството, аз не съм бил жертва на това нещо, но други хора са били жертва с телефоните, жертва относно децибели, разговори, облъчване, лоша техника, стара техника, модернизация, модерно, апгрейдващо смяна на техника, държавно-общинско частно ниво, частно ниво, еднолично множествено число, различни случаи. От 2016 година, за жалост, отново започна този процес. Този път с музика, филми, интернет програми, надпреварване. Аз съм вече в списъка. Списъка България, около 975 000 българи в цялата страна, които са жертва на различна възраст. Засяга електростатично, магнитно електричество под формата на таралежки в мозъка, отвънка, изкуствен начин да се даде на шум в ушите. Противопоказност от това, което съм казал, и противоположност е, че техници инженери трябва да правят проверки. Защо ли? Ами дори по обяснение, няма как да се обясниш на доктора по начин, по който ти се разтваря по изкуствен начин лекарството от това, което съм казал, и няма никакъв смисъл, освен агонията към смъртта, бавно и бавно. Защо оказвам това нещо? Ами аз съм вътре в списъка. Просто човек си сменя място за живеене. Отива на друго място, живее друг квартал, друг блок, премества се, друг отива, има възможност да направи някакъв ремонт, нещо разбира. Може би по изкуствен начин създадено, не по изкуствен начин създадено, за наследството, за вашето наследство, не за моето. Моето наследство си го управлявам, управлявам си телефона, управлявам си устата, по правилен начин съм. Радиоприемници, радиоточки, алчността на друсане от музика, от филми и продължението. Усмихвам се, защото виждам красиви хора. Това е нормално, красиви дървета, храсти, тревички и те били самички. Защо го казвам по този начин? Защото трябва да се смекчава и комунистичното издаване, с какво се занимавам, е нормално. Камо ли, дали се краде на косми информация, шизофреници, артисти с диагнози, без диагнози, по натрупаната ситуация в здравеопазването, информация, имаме паролата, нямаме паролата, дали до там е достигнато достопяване на мозъка на човека, мозъците на хората на различна възраст и дали това нещо ще повлияе малко по-късно. Бъркайте го с коронавирус, който ми е 19, със сигурност, защото не е това вирус, а създаване по изкуствен начин и са създадени различни заболявания. Но естествено, с развитието на технологиите, работохолизма, това е заболяване, аз го имам това заболяване, работохолизъм, на български език, на чужестранен, договор е същото. За мен се отнася същото, естествено, но аз си подписвам не смъртната с присъда, както и вие, с продължението. Но генералите, които не са съгласни относно, коментирам просто, сайтове, с F-16, аз съм съгласен, обаче
не съм съгласен със следното нещо, че миговете ще ги запазим, F-16 ще задържим, защото е платено, но сега грипените, относно дали сме грипави, относно зимния период, това ще остане за напред. Благодаря за вниманието, всичко добро. Естествено, очаквайте от мен е продължението от видеоматериалите. Показванията са малко много, защото и рекламата е нулева. Относно моите канали на Мини Меди и Мини канал, по принцип това, което коментирам лично според образование, защото образованието ми допуска 4 години и половина ми е част от образованието вътре. Относно шумета на вълна, вътре в слушалката, неуловимо като подводница, защо оказвам, се препознайте някъде, ако ва хванат, ако им ва хванат, аз няма ставам измислена жертва, измислен свидетел и по изкуствен начин, но се плаща за това тази информация безплатно, защо го правили. То е разпределено по принцип, един печели, други не печели, други правят поправки, други пък стават и интересно, защо пък от Google, от отчетите им излиза тази информация, набъваща, пък съм чули този онзи.